До всички, уважаеми зрители, в този епизод ще видите и историческо интервю за кариерата на Меси по комичен начин. Не забравяйте да харесате и да се абонирате. Здравей, Чичо Меси! Как си, скъпи? Меси, можеш ли да ми разкажеш за детството си? Името ми е Рамело Андрес. Меси Кочетини. Роден съм в Росарио, Аржентина. Имам 3 братя и сестри, които ми бръмчат на главата цял ден. Бях като всяко дете, играех футбол на улицата и се връщах вкъщи, където майка ми ме чакаше с шалварите. Тя хвърляше чехъла по главата ми, сякаш спасяваше дуспа. Какви бяха началата ти във футбола и как откриха таланта ти? И когато станах на 5 години, родителите ми казаха: хайде да поглезим детето. Заведоха ме в клуба Old Boys и аз вървях под краката на играчите. Буквално минавах под тях без проблем. Ако някой се шегуваше, можеше да ме изхвърли. Как стигнахте до Барселона? Барселона каза, че ще лекуват детето, но при условие, че играе с тях безплатно. Казахме: добре, това е благословия. Но в крайна сметка нито ме задържаха, нито ме видяха и ме оставиха. Бог да ги съди. Пораснах и обърках света. Но все още съм нисък, а игрището е голямо. Благодаря, Чичо Меси, за доброто ти отношение.